Както вече ви казах, днес не е само Кедър НСК Вълна. Специален гост в нашето студио е президентът на Българската федерация по ски и редовен гост на спортна преска Цеко Минев. Здравей, добър дошъл. Здравей. И вече ти е абсолютно подготвен. Май се изхвърлих малко с това, че ще победа Хубертус фон Хохенлоа. Той може да е на 50 години, но се справя до сега много по-добре от мен. Тренира. Тренира. Редовно тренира. Имаш ли представа, ще го видим ли в Ванкувър? Със сигурност. Той не пропуска Олимпиада. Аз исках да започна с един въпрос за кампанията, но ще ти го задам по-късно. Имаме такова хубаво покритие. Да, имаме. Така, че... Ще говорим за кампанията накрая. Ще запазим най-доброто за накрая на разговора, децата. Предполагам и ти си като мен под впечатление още не завърши да току-що слалом в Кранска гора. Треперихме много пак за Килиан, но разбрахме, че сте се чули вчера и той не е много добре. Ами да, Килиан от няколко дена, за съжаление, има стомашно разстройство с много силни болки и буквално през цялото време е налегло. Съхраняваше до последно енергия, колкото и все пак това, което показа в тези почти цял манш. Мисля, че като изоставане беше много добро и в Шладминг предишно... В Шладминг беше страхотно, да. Просто 50-700 на втората контрола. Те са направили... ОРФ имат специална програма, са направили, че с това изоставане той ще да вземе петото място след първия манш. Но такъв е спорта. Който не рискува до край, няма начин да бъде сред първите. И днеска Райнфрид Хербс го доказа. Това е негово верил. Непрекъснато, до последния кол трябва да се атакува и да се рискува. Ако не вземеш целият риск, нищо не правиш. Пускаме се за туризъм. Федерацията по ски праща най-много като количество представители на зимните олимпийски игри. От 17 души имаме 7 представители на Федерацията по ски. 3 в алпийските, 3 в ски бягането и Сани Жекова. Да, ами надяваме се, че това е плод от усилията, които полагаме през последните години като федерация, да осигурим наистина една добра подготовка на всичките наши състезатели във всичките дисциплини, във всичките спортове реално, защото в нашата федерация са 4 различни спорта, в които общото е само снега. Иначе всичките са абсолютно различни, всичките са с много високи изисквания за екипировка, за пари, за много скъпо е всичко, дори един тренировачен ден е изключително скъп, така че много е тежка федерацията като цяло, но се опитваме да направим най-доброто да извадим от тези състезатели, с които разполагаме. Кой е твой фаворит? Много се говори, че едва ли не само Сани Жекова има шанс за медал. Не, аз от всички, които отиват на Олимпиадата, не говоря... Значи, едно такова събитие като Олимпиадата, което е през 4 години, е наистина само един миг. Верно, това е най-важното събитие, но... Шанса в такива състезания е от изключително значение, защото вземете, например, Световната купа, те са 15 състезания, 15 кръга, трябва да си през цялото време в топ ниво, за да можеш наистина накрая да се поздравиш с победата на големия глаземе, за да завоюваш големия кристален глобус, което е изключително трудно. Тук е едно състезание и се окичваш наистина с олимпийския златен медал, което е изключителна чест за всеки един състезател, но тук е не само добра форма, но наистина и голям шанс. Трябва да ти се уне Господ, общо взето. При Сани е точно това. Тя, всички знаем, че в топ 10 на света от последните 2 години. Знаем, че както може да е първа, така може и да е десета. И специално дисциплината Border Cross, ако нямаш шанс и късмет да не те бутна някой от другите четирите участнички в манша, е късмет. Това е първото нещо. Късмет, шанс и, дето се казва, да покаже всичко от себе. Да ни обрежда слънцето. Имам един друг въпрос. Постоянно се чуват критики от труда на пращаме повече журналисти, отколкото състезатели и така нататък. Какво мислиш по този повод? Ами, това е една много дълга тема, по която ако тръгнем да си говорим, няма да ни стигне цялото предаване, но с няколко думи ще се опитам да кажа същественото. За това е тази програма «Научи се да караш ски за децата», която федерацията генерира от миналата година. И за това искаме да разширим неимоверно много базата, която е отдолу на пирамидата за деца. Оттам да тръгнат в клубовете, всеки клуб да може да си селектира. Надяваме се, че тази програма от до година ще бъде вече във всички зимни центрове, не само на Витоша, на София. Така че това е пътя. Значи имаше една изключително голяма дупка, нали, от последните 15-20 години след терата. Да се разшири интереса, културата. Така. Защото ските са философия, начин на живот, култура. И
България има всички природни дадености, да има много добри курорти, да има оттам вече, след като имаш добра инфраструктура за практикуване на зимните спортове, защото те са свързани с нея, няма друг начин. Оттам нататък може да искаме да имаме широка база от деца, от наистина от ранна възраст, които да тръгнат в клубовете и оттам да има голяма конкуренция. Да... Има по-голям интерес. Който всъщност е един много дълъг процес и няма точно как въобще така да бъдем търпеливи и да искаме резултати на секундата. Ските са, може би, единственото подобно нещо е тениса. 7-10 години трябва наистина супер упорити усилия и абсолютно да си всеотдаен в това, което правиш и да мислиш само за това, за да и евентуално може да се случи. Ето, може ли да се запиша аз? Това беше въпрос. В програма ти на размери го докарва, според мен, но на възраст е малко по-голяма. Малко е преминала с малко, но ще я приемем. Ще продължим да си говорим, видяхме преди малко и картина от ски бегачите, ще им обърнем внимание на тях. Тото си е хоро, като си няма сняг, можеше да им дадем наши от крайните квартали на София. Това с преместването на снега е позната процедура в центъра на София преди 2 години. Това беше изключително голямо събитие, кръга от Световната купа по сноуборд, което беше в центъра на София. Нека да доживеем отново да ни удостоят с такава чест. Мисля, че се справихме много успешно. Имаше над 20 000 души, които гледаха в центъра на София и цял свят видя центъра на София. Да. Няколко думи за бегачите, които стават винаги в сянка общо взето. Ами там е по същия начин смяна на поколенията и тези момчета и момичета, които се момче и момичета, които се класираха, добиха правото да участват според треньорите на националния отбор с добър потенциал за израстване в следващите няколко години. Знаете, при бегачите възрастта може и малко по-нагоре, така че мисля, че ще се представят на ниво за моментното състояние, което са. Ето тук въпросът е, кога ще ги стигнем американците, ти имаш готов кратък отговор. Когато направим поне толкова курорти с нормална инфраструктура, колкото имат в Америка. Нищо, че са голяма държава, има и по-малки държави, като Австрия, която има 228 курорта и да не говорим за хилядите километри писти. Сам спомена, че Саркози иска да инвестира 600 милиона в инфраструктури. Какво прави нашата държава за този спорт? Ами, нашата държава би трябвало най-после да се осъзнае, че имаме изключително добри природни дадености и ски спорта и зимните спортове не нарушават природата, напротив, помагат на хората да се сред природата и да се чувстват нормално, да се обичат повече. И нищо по-хубаво от това няма да има много писти, много курорти, а България има всички дадености, всички чужденци, които те не се чудят просто. Имате такива условия за тези неща и нищо не правите. Правим, ето, върви картина от Научи се да караш ски. Този проект тръгна миналата година, пак с много съмнение около него, но въпреки това набира все по-голяма скорост и, както каза преди малко, очакваме следващата година да се разпространи на други места в страната. Какво по-хубаво от това, особено тези цудурчета от първи до четвърти клас? Да, само ще кажа нещо, че кмета на Банско ми се обади вчера, видял програмата и каза, искаме и ние да се включим още сега, ако може. Ние ще подкрепим. Ние ще подкрепим като община проявата, ще дадеме финансиране и ще искаме нашите деца по същия начин да се учат да карат ски. Значи това е нещо, което е изключително добро, защото в тази програма де-факто влизат деца от първи до четвърти клас. Може да бъде разширена и в предучилищна възраст след това, детските градини имам предвид. Това всъщност е начинът да се разшири основата на пирамидата, най-добрия възможен начин. И във всички български, поне за момента, курорти и места, където могат да се практикуват зимни спортове, където наистина има лицензирани ски учители, които могат да поемат обучението на децата, трябва да се направи. Говоря за всички знаем, Пампорово, Боровец, в другите малки курорти, дори Паничище и така, трябва да се направи това нещо, за да може наистина да децата да бъдат облечени, да бъдат извадени от класните стаи. Половината да останат в ските, значи сме направили нещо голямо. И това е гаранция за все по-модерното напоследък устойчиво развитие. Няма нищо по-хубаво от това съвместимостта между спорта, бизнеса, между здравословния начин на живот. Това са нещата. Това е нещото, което трябва да се случи на българските деца и мисля, че ние сме задължени пред тях и наистина ще бъде аномалия, ако това не се случи. Просто отговорността ще тегне върху всички нас. Много добър край на нашия разговор. Благодаря ти, че мина през нашото студио, макар и за толкова кратко. И те чакаме в Ванкувър. Знам, че към 17-ти ще пътуваш за Канада. Чакаме те там да продължим този разговор. Ние отиваме напред.